неделя 150. Неделя 150, вече посрещаме в студиото конституционния съдия Янаки Стоилов. Добър ден, господин Стоилов, добре дошли. Добър ден. Цялостната ситуация е доста напрегната в българската политика. Вие, разбира се, сте член на конституционния съд, така че коментарите ви очевидно е няма да бъдат само като на юриста и като на човек, който трябва да бъде малко по-дистанциран от това, което се случва, разбираемо. И все пак, господин Стоилов, темата на седмицата, може би, ремонта на изборния кодекс. Всеки път ли преди избори ще ремонтираме изборен кодекс, господин Стоилов, и до какво води това? Във вашия въпрос се съдържа отговорът. Смятам тази практика като цяло за твърде неподходяща, конюнктурна. Но тя в случая вероятно подсказва, че партиите като че ли се опитват да гарантират своите позиции с оглед на нови бързи избори. Тъй като тази тема се оказа, че поне през последните седмици доминира над останалите, тези, които бяха заявявани като най-важни за българските граждани, за обществото. Самата технология на гласуването, по която се спори, не е въпроса, който решава проблема с все по-голямото недоверие към политиката. Да се смята, че запазването или промяната на сегашния начин на гласуване съществено ще повлияе върху изборната активност, е или наивно, или лицемерно. Смятате, че няма да се случи? Дори и да се случи, това няма значително да се отрази върху мотивацията на тези хора, които наистина, вероятно, някои са се въздържали от гласуване. Следователно, в действията на политическите партии са резервите за връщане на доверието към изборния процес, а не в начина, по който се осъществява правото на глас. Също така, нека да имаме предвид, че въвеждането на машините постигна един очевиден резултат, който може да се оцени като положителен. Това е рязкото намаляване на броя на недействителните гласове. Оттам нататък вече е по-труден анализа, вероятно има косвено отражение и върху контролирания вод, също така намаляването на преправяне, коригиране на протоколи, но нека да не се заблуждаваме, че чисто технологически причини значително ще повлияят и върху механизмите за влияние върху избирателите, защото там, където живеят най-много бедни хора, където има по-силни корпоративни структури и други механизми, това въздействие не е премахнато поне напълно. И за мен по-перспективно би било да се мисли за промяна в избирателната система, а не толкова или не само в начина на гласуване. Това в момента едва ли може да стане. Но вижте, ако ние оценяваме, че партиите не са в състояние да мотивират в голяма степен хората за участие в политиката, специално в изборите, аз съм го казвал и преди години, в друго качество, при въвеждане на смесена избирателна система, не толкова смесено гласуване между машини и хартиени бюлетини, това ще накара първо партиите да търсят повече авторитетни хора. Когато тези хора се явяват освен в партийно и в лично качество, техните ангажименти към хората, които им гласуват доверие, ще бъдат по-големи. И ако една такава, да я нарека, органична смесена система се създаде, това означава дори за неспечелилите мажоритарни кандидати гласовете за партиите да се отчитат, т.е. в общия резултат те да не губят от това, че едни гласове не са били отчетени в крайния резултат, смятам, че ще се даде някакъв импулс, който може да подобри начина, по който функционира българската политика. Но виждате, за това не се говори, тъй като това би намалило ролята на тези, които се наричат лидери в отделните партии, на една група техни така
безкритични привърженици и възможността, нали, да функционират по начина, който наблюдавам. Говорите за елемент на мажоритарно гласуване. Негови застъпници бяха от Има такъв народ преди време, после като че ли позаглъснах за тях тази тема. Те отидаха в другата крайност, нали? Защото пък само мажоритарната система носи рискове от друго естество, т.е. отново, нали, за влиянието на такива фактори като финансовите средства, достъпа до медии. Така че ние трябва да се стремим да вземем положителните страни и да намалим отрицателните. И не да се, как да кажа, когато става дума за прекия интерес на политиците, да са готови да дадат всички средства. Те преди няколко години закупиха тези машини. Не ги коментирам като качества. И сега отново, нали, ни предлагат да закупим някакви по-добри. Това някак като че ли показва, че най-големият сблъсък между партиите не е по въпросите на политиката, които ги различават, а по това как те ще се позиционират с оглед на следващи избори. В същото време, господин Стоилов, сме свидетели на един рекорд. Наскоро гледах, сравнявах времето, което президентите са отлагали преди да връчат първия мандат. Оказва се, че сегашната ситуация е прецедент, безпрецедентна всъщност в досегашната ни история. Президента Румен Радев се движи така отстрани, изглежда по ръба се движи. Не нарушава, изглежда, конституцията, нали така? Нарушава ли я с това забавене на връчването на първия мандат? Аз прегледах отново внимателно разпоредбата на Конституцията. Освен това има едно решение на Конституционния съд още от началото на 90-те години. Разбира се, то не е засегнало всички възможни въпроси, тъй като тогава те не са и съществували като реални политически проблеми. Но Конституцията изисква след избора на ръководството на парламента, президента да започне консултации и той има възможност да прецени темпото на тези консултации. Вярно е, че логиката на конституционния процес е след конституирането на парламента едно от първите действия да бъдат тези по сформиране на правителството. Но ако забелязвате, в момента нито президента бърза, нито партиите изискват от него да засили темпото. Само дето той не бърза с аргументи, които обаче за момента нямат покритие. Той казва, не бързаме, защото трябва да се приемат важните закони за плана за възстановяване, бюджет и така нататък, да партиите да разговарят помежду си за да се консултират за правителство, само че нищо от това не се случва. Да, вашата констатация е вярна, че ако оценяваме процеса, в който се развиват консултациите, те за сега политически са безрезултатни. Или поне ако има нещо, то не е видимо за широката публика, да. Т.е. то не става поради консултациите, публичните консултации, които провежда президента, а, нали, вероятно в други формати, ако такива въобще съществуват. И въпросът е, че президента вероятно иска да се избегне риска от съвсем бързи избори, ако в рамките на всички мандати не бъде сформирано правителство. И така, нали, аз виждам, че този процес може да приключи някъде около Иванов ден. Говориме с всички възможности, ако се стигне до третия мандат, което би показало, че изборите ще се проведат не по-рано от март месец. Т.е. те няма да бъдат в средата на зимата и кампанията да съвпадне с най-неблагоприятния период. Оправдано ли е това действие на президента? Вижте, аз ви казвам, ако имаше разногласие между този график, да го наречем, на президента и партиите, въпросът резонно можеше да се повдига, че има някакво умишлено забавене. В случая, като че ли това разтягане на процеса по връчване на проучвателните мандати е удобно за всички институции и за всички политически партии. Но все пак, както говорим в областта на правото, има разумни срокове. Вероятно следващата седмица все пак тези консултации ще приключат, което означава, че най-късно последващата седмица трябва вече да бъде реализиран, т.е. да бъде връчен на кандидат, посочен от най-голямата парламентарна група, проучвателен мандат,
след това, ако този мандат не бъде успешен, има също възможност за някаква гъвкавост във времето, защото ако вторият мандат не се реализира, там задължително трябва в 7-дневен срок президента да връча вече на трета, определена от него парламентарна група, такъв мандат. А ние, както видяхме в миналия период, там също има известна възможност партията, която е получила парламентарната група този мандат, да проведе консултации, да, докато се види какви са възможностите да бъде излъчен кандидат. Но тук големия въпрос е вече дали резултата, до който би се стигнало по сформиране на правителство, ще доведе до някакви положителни резултати от гледна точка решаване на най-важните и тежки въпроси. Това, което нали, прави впечатление, че партии, които по редица от основните теми заявяват сходство в своите възгледи, в същото време са най-ожесточени в отношенията помежду си, а други, които пък претендират, че се отличават по съществени въпроси, поне доскоро заявяваха, че отново са склонни да си партнират в едно евентуално управление. Това са, може би, проблемите, защото изведнъж се изтласкаха точно тези неща, които опират до доходите във връзка с инфлацията, за проблемите на енергетиката. Виждате както много по отношение на... Много хора ще питат най-простичко как ще преживеят зимата. То не е въпрос до някакви дълбоки анализи да се види, че е проблематичен. Ами това да, въпрос. Защото такива въпроси възникват и от гледна точка на достъпността на цените с природния газ, сега за перспективата на въглищните централи, също по законодателството относимо към плана за възстановяване и устойчивост. Така че тези някак въпроси, ако не бъдат решени, то тогава няма да се оправдае и времето, в което съществува парламент. С оглед на това, което се случва, господин Стоилов, на този блокаж на политическия процес или на, хайде, на изключително трудния начин, по който той върви, сега, до тук коментаторите официалните отричат възможността, отхвърлят възможността за президентска република, но някак си така тя в обществото витае тая възможност. Екзотика ли ви се струва или все по-реално на този етап? Историята показва, че за да съществува парламентарно управление, българската конституция определя България като република с парламентарно управление. Задължително условие за това е да действат силни или поне стабилни партии, защото няма как да има пълноценно парламентарно управление, ако партиите не са в основата на този процес. А ние наблюдаваме напоследък, дори като че ли почваме да губим вече поредността в номерациите на парламентите, нали се извъртяха няколко, без да просъществуват повече от няколко месеца. Виждаме, че времето, в което действат служебните правителства, вече общо взето, колкото и кратковременните парламентарни правителства. А тези правителства съществуват по волята и в някакъв степен под егидата на президента. Следователно, президента, който по конституция е замислен преди всичко като една балансираща институция, като свързващо звено между отделните власти, започва да олицетворява заедно с правителството изпълнителната власт. Проблем ли е това? Ами, това е пък характеристика на президентските и полупрезидентските управления. Но това нещо става по силата на фактическите обстоятелства, които за момента не прескачат нормите на Конституцията, само че, пак казвам, ако не се стабилизира политическия процес, ако партиите не отговарят на масовите обществени очаквания, тогава вече могат да възникнат проблеми до каква степен формалната Конституция, тази, която ние ползваме, съответства на фактическата. Добре е, че нашата Конституция едновременно съдържа конкретни разпоредби, като тази, която определя поредността в действията за сформиране на мандат. В същото време тя е достатъчно гъвкава и това дава възможност тя вече повече от 3 десетилетия да действа успешно. Но искам да подчертая, че дори при наличието на такъв орган като Конституционния съд,
който всъщност е институция за защита на Конституцията и на основните права на гражданите в нея, защитата на Конституцията не може да бъде пълноценна, ако тя не е и политическа. Това означава, освен партиите да действат съобразно с Конституцията и другите органи в държавата, да има политическа основа на процеса, който е съответен на конституционната уредба. Така че мога да направя заключение по вашия въпрос, че ако политическата криза продължи да се задълбочава, ако не се решават много от съществените въпроси, тогава не е изключено да се достигне и до някаква конституционна криза от гледна точка на пълноценното действие на това, което се предвижда. Защото ние сега, само да го илюстрирам, имаме няколко органа и то конституционни с изтекъл мандат, но те продължават да съществуват. Парламента е в центъра на публичната власт и без той да функционира с всички тези правомощия, които са му предоставени, се оказва, че по този начин определени конституционни разпоредби, като да речем тази за мандатността на органите, не действат пълноценно. Има ли проблем, господин Стоилов, в това, че парламентът възлага на служебен кабинет политики, които имат дългосрочен ефект? Да кажем, предоставянето на въоръжение на Украина или пък въпроса за бюджета, изискването на някои парламентарно представени партии, служебния кабинет да внесе бюджет, който не е удължителен, а който предполага политика някаква. Проблем ли е това? Първо аз искам да отговоря на вашия въпрос с отговора, който дава Конституцията и ако мога, нали, малко да го тълкувам. Самата Конституция разпорежда, че Министерският съвет ръководи и осъществява вътрешната и външната политика на страната, разбира се, в съответствие с Конституцията и законите, а по-нататък в следващата алинея е казано, че Министерският съвет осигурява, наред с другото, националната сигурност. Въпросът е, ако парламента взема решение вместо правителството по тези въпроси, дали това не повдига конституционен въпрос? Такъв въпрос би могъл да стигне и до Конституционния съд. Това може да стане по инициатива на правителството или по инициатива на определен брой депутати или всеки, който би могъл да го сезира, но аз в случая посочвам тези, които в някаква страна са страна в такъв потенциален спор. Имате предвид предоставянето на въоръжение на Украина? Включително този въпрос, защото той попада именно в осъществяването на външната политика и не трябва да се смята, че парламентарното управление означава всевластие на парламента от гледна точка на възможността той да дублира всички други власти, навлизайки в техни правомощия. И това при взаимодействието между парламент и излъчено от него правителство не е толкова трудно, защото ако парламента не е доволен от политиката на избраното от него правителство, в крайна сметка той може да му гласува недоверие. Тоест това е гаранцията за съответствие между поне вижданията на мнозинството и действията на правителството. Макар че се е случвало парламента да гласува едно, правителството да е на друго мнение, има и такива случаи. Да, но не искам сега, да се отклоняваме от същината на проблема. През служебното правителство обаче е различно. Парламентът може да упражнява контрол върху него, но той не може да му гласува недоверие. В същото време той се опитва да го задължава за едни или за други действия и това би могло да става под формата на различни декларации и политически изявления, но когато се прави с актове от рода на решенията, а не с законодателни предложения, ако имат нормативен характер. Най-малкото този въпрос е реален. Ние имаме такъв казус и в предишното управление, когато спомнете си, парламента излъчи една комисия, която да се занимава с договорите, сключвани от Агенция Пътна инфраструктура и
в скоро време Конституционният съд ще разглежда точно това дело. Той от категорията, за които вие поставяте въпроси. Независимо дали самото правителство проявява склонност да предостави на парламента свои правомощия, или пък парламента иска да определи точно как правителството да осъществява своите правомощия. Конституцията има и още една важна разпоредба. Тя като традиция идва от Търновската конституция, където е казано, че министрите носят отговорност за своите решения. Тук вече може да разсъждаваме дали тази отговорност освен парламентарна, може да има и други измерения, но когато решенията се вземат еднолично от министрите или от Министерския съвет, все пак тази отговорност е персонифицирана. Когато парламента взема едно решение, там вече такава персонификация е далеч по-трудна. И това е именно смисъла на разделението на властите, кой орган в каква от сферите на дейност доминира и как те са относително самостоятелни в своето взаимодействие и в контрола, който могат да осъществят. Така че това са реални проблеми, като че ли съществува известно увлечение парламентът да навлиза твърде дълбоко в дейността на правителството. Ще трябва да свикаме с тази ситуация, май господин Стоилов, както е тръгнало скоро служебен кабинет, май ще ни управлява. Някак, ако парламента иска да има толкова непосредствено въздействие върху правителството, той трябва да си го избере и оттам нататък да се съобразява с това, което казах. А някак парламента не стига до решаване на този въпрос, но иска да се занимава предимно с действията на служебния кабинет. И тук пък нещо още друго трябва да отбележим във връзка с въпроса ви за бюджета. Трябва да разделим самия закон за бюджета като финансов план на държавата от правилата, които определят самото съставяне и изпълнение на бюджета. И тук не виждам никаква разлика между парламентарното и служебното правителство, защото би трябвало в предвидените срокове в някаква форма да се внесе такова предложение. Това означава, че служебното правителство не може да избира от кои правомощия на редовното да се ползва и от кои да се въздържа. Да, наистина не е целесообразно, когато става дума за един временен кабинет, който има и други приоритетни задачи като организация на изборите, да се предрешават дългосрочни въпроси, но аз бих разширил това дори до текущите парламенти, които се избират, до излъчени евентуално от тях правителства, защото такива надмандатни решения с дълготраен ефект дори трябва да се предоставят да бъдат решавани от гражданите, а всъщност никога по инициатива на самите институции в тези години, откакто действа Конституцията, на българските граждани не е дадена възможност да решат и такива въпроси, които ще ги засягат за много по-дълго време. Така че от тази гледна точка едно просто удължаване на действието на бюджета не решава проблем, защото той да не се приеме по закон, пак ще действа заварения бюджет. Но най-малкото, и това е според мен един политически изход от тая ситуация, ако политическите сили в парламента заедно със служебното правителство постигнат съгласие поне по основните рамковите параметри. Да речем да определят горния праг на бюджетния дефицит, на външния дълг, на размера на минималната работна заплата, т.е. не повече от 4-5 показателя. Оттам нататък парламента вече вътре може да обсъжда различните параметри в приходите и разходите. Господин Стоилов, нещо на финала, което нямаме много време, за съжаление, но ми се иска да кажем две думи. През седмицата служебният правосъден министър Крум Зарков представи своите идеи за контрол на действията на главния прокурор. Как ви се струва? Има ли потенциал те да бъдат ефективни? Ситуацията, в която той може да бъде отстранен с по-малко гласове във Висшия съдебен съвет, назначаването на един съдия адхок, който да го разследва. Първите предложения по тази тема обсъждахме още в месеците, когато аз бях министър. Те по-нататък продължиха и в редовното правителство и сега вече са финализирани в плана за възстановяване устойчивост. И би следвало парламентът в следващите месеци да приеме окончателното решение.
Аз искам да обърна внимание на друга страна на въпроса, без да подценявам, че елемент в общото решение е и това, което споменахте. Но за мен най-големият въпрос, когато говорим за съдебна реформа, защото аз се опасявам, че много от хората, които поставят тази тема на преден план, я превръщат вече в своеобразна митология. Тоест не става ясно какво решение в областта на съдебната власт или какъв комплекс от решения наистина могат да доведат до главното. И аз затова казах и продължавам убедено да го поддържам, че съдебната реформа трябва да се развива от основата към върха, или, т.е. тя трябва да върви през законодателни промени, организационни действия и в крайен случай, ако се види, че някъде тези въпроси не се решават, да се стигне вече до евентуални поредни конституционни промени, защото забележете, че главата за съдебната власт в Конституцията значително се различава и по своята структура, по степента на своята абстрактност, защото тя се движи някъде между закон и правилник и губи именно тази устойчивост и тази синхронизираност с другите. Следователно, на нас не е необходимо, достъпно, предвидимо и бързо правосъдие. Така че оттам трябва да тръгнем. От този въпрос по-нататък проистича този за функциите на прокуратурата, защото забележете, самата Конституция казва, че главният прокурор упражнява надзор за законност върху другите прокурори, а прокуратурата следи за законността, като атакува незаконосъобразни актове. Някак тези неща, като че ли до край не са изяснени, нали, продължава известно дублиране на контрола, който осъществява администрацията и прокуратурата, и това именно трябва да бъде изяснявано и от изпълнителната, и от законодателната власт, а тук има и роля Конституционния съд, за да създаде една по-ясна определеност на тези граници. Така че ако наистина ние не се влияем от конюнктурата, ако разсъждаваме за това какво е рационалното и конституционно решение, би трябвало да се стигне до някакъв напредък. Благодаря ви. Конституционният съдия Янаки Стоилов в неделя 150.